Понеже вакуумашината сложи нещо. Ето го Стоян тук сега работи, слага вакуумашината. Понеже не разбрахме скоро, че не е нещо надежно, затова преминахме към другия вариант. Така. Чакай. Айде пак. Чакай, да. Така, слага се сламката. Слага се навътре, да. Натисни сламката. Дърпай. Дай газ. Чакай. Забива се. Има опасност да се задавите. Смучите. Като смучиш. Да. Ето виж. Може да се задавите. Опасно от живота. Да. Сложи го сега тук долу. Аз сега извади онова. Ефект един също. Оп, дай да го турим тук. Да, Почти едно и също, да. намерете разликите. Разликите са едни. Почти едно и също. Just like in a movie. Благодаря на Звездев и компания, че ни отвориха за сламката.